Окей. И другото момичице е Мария Димитрова. Здраве да си изкапваш. Така, момченцата. Георги Димитров. Георги Димитров. Георга. Галян Христов. Александър Стойков да заповяда. И Пламен Иванов. Пламен Иванов. Това не е може, аз да го намерих. Някой приятел диабетик, ако има да поблизо, че му ги издадат. Да му го продадат, да не за друго. Някой, който не обича. Кой е Пламен? Аз! Кой е моят близък да ги взема? Няма такива. Няма такива, всеки ще ги изяде. Добре, тогава за Ибо. Ето Ибо, заповядай. Държи с шоколад с картофа. Ти си без това рекламно лице на тази площадка. Продължаваме с следа. Продължаваме с грамотите. Пето място. На пето място в категория жени Мария Димитрова да заповяда. Четвърто място в категория жени Валентина Тарейн. Валето Тарейн. Трето място в категория жени Елена Любенова. Трето място. Може и снимка, разбира се. Бате, това и още фират ще. И още фират има. Миналата година бяха по-големи. Не, така не го постоянно година. Второ място в категория жени Осмина Бояджиева. Заповяда. Аз си втора, няма нищо. Е фатално супер. Втора, нали наш по времето се казва ли? Няма да плачеш. Дали ще качваме заедно с това? Сега да, първо място. Малко по-ръчно, ще се намиш още малко. Няма да плачеш, това трябва да мотивира. Нали така? Дай ти малко аплодисменти. Първо място в категория жени е за Цвети Станева. Браво, честито на дамите. Започваме с категория мъже. Пето място Калуян Христов. Калуян Христов. Пето място. Абе, тия шапки откъде си бе? Четвърто място категория мъже Александър Стойков да заповяда. Александър Стойков, браво за теб. Шапки искам!
Трето място в категория мъже Димитър Иванов. Трето място. Чай малко ме става. Стенда къде е? Шампион? Стенда! Стенда, филе! Стенда, Свети бега, бе! Един път второ място. Категория мъже. Николай Попов. Ето го, бе. Николай Попов, второ място. Медал. Първо място в категория мъже е за Виктор Каменов. Виктор Каменов, победител в същия турнир в категория мъже. Браво, Виктор! Браво, честито на победителите, наградените и тези, които са втори, трети, четвърти, пети и всички участници. Благодарим за участието днес. И ако имате търпението да направим една обща снимка, отново зад площадката с медалистите и участниците. За публиката, който намери! Последно.